цветовете означава renkler. Или renk е цвят. Renk. Bu hangi renk? Bu hangi renk? Или също така може да попитаме bu renk не. И двете означават какъв цвят е. Какъв е този цвят? Или какъв е цвета? Хайде ще го напишем така. Какъв цвят е? И отговора може да бъде bu renk kırmızı. Bu renk kırmızı.